Русе. Квартал Фикуса. Танкер и дрожди тъкмо са пристигнали, но вече планират как да открият деветопръстия. Леле, Танкер, това е баси пръста. Тук какво има в тази кутийка? Ще разбереш какво има в тази кутийка, когато му дойде времето. Сега на дневен план е това да намерим деветопръстия, а това няма да е никак лесно. Особено тук в Русе, на негова територия. Той тук може да се замаскира като хамелеон, като камуфлаж, да става почти невидим. Ще бъде направо невъзможно да го открием. Как ще е невъзможно? Имаш му номера, просто му се обади, бе, Танкер. Струва си поне да опитаме. Кой? Ей, деветопръст, как е? Танкер! Стари друже, как е войната? Почивам сега малко. Дошъл съм тук до Русе с малкия дрожди. Сещам се. Онова малкото не издухам с повече. Да не е станало нищо. Не, нищо не е станало. Да, всъщност станало е. Дай да се срещнем някъде. Добре, аз след малко отивам към квартал Фикуса. Супер, и ние сме там. Добре, след 1 час те чакаме на градината пред библиотеката. Окей, айде до тогава. Местим се при Горио, който тъкмо се е прибрал от срещата с Танкер. Ей, жена! Преди малко дадох кутийките на Танкер и той замина за Русе. Всичко е тип-топ. И виж каква дървена жаба ти купих от левчето. Бе, тапанар! Само се чудиш как да хабиш парите ни, само на пенсии сме, разбери го това. Знам, но както и да се надяваме, че в замяна на 2 кутийки, на 10-я пръст на деветопръсти и на другото нещо, той ще склони да ми даде успокоителните си. Бабо, какво? Нали не си забравила, че трябва да привлечем и дрожди към нашата тъмна страна? Дрожди съвсем ми избяга от ума. Спокойно, Мазнислава, когато докарат успокоителните при мен, аз ще те изпратя ти да ги вземеш от дрожди и да го подкокоросаш да дойде на нашата тъмна страна. Махтя тази жаба от тук, бе! Въпреки, че вече съм зла, аз все още обичам брат си дрожди и искам да го привлеча към нашата тъмна страна. Няма никакъв шанс това малко пишлигарче или изродче дрожди да стане един от нас, но в него няма една капка зло, но за сега няма да казвам на Мазнислава, защото не искам да я изгубя като бойна единица. Шегувам се, бе, съсел! изкара я къла! Мислих, че пак получи пристъп. Сега може да се шегува, но когато наистина получи пристъп и нямаме успокоителни за глиган, наистина ще стане страшно. Танкер и дрожди отиват да се срещнат с деветопръстия. Деветопръстия сега дали ще се зарадва да ме види? Много се съмнявам. Той те знае какъв си лиглю, едва ли ще се зарадва. Но трябва да сме много деликатни, защото трябва да убедим деветопръстия да даде хапчетата си за глиган на говежда. Той я мрази в червата. Що? Защото точно тя имаше пръст в това да го уволнят от армията. Пръст? Братле! Здрасти, Чуки 4! Махай с Планко! Така. Деветопръст, имаме проблем в София. Леда ми говежда направо се побърка, свършиха и успокоителните за глиган и направо откачи. Затова съм дошъл тук, за да взема твоите успокоителни за глиган, да ги занеса на говежда, за да не срути панелката, в която живее. Искаш да ти дам моите успокоителни за говежда? Налага се. Знам, че е много лошо, ама трябва, иначе ще... Защо ме предаваш? Ама деветопръст не е това, което си мислиш. Не, ама чакай. Чукни 4! Се върна за теб с подкрепление. Това не е добре. Не очаквах Танкер да ме предаде. Мамка му. Олеле, майко, дрожди, това изобщо не е добре. Не трябваше така да губиме деветопръстия. Сега, кой знае какво ще стане? Ще ни разглоби? Какво толкова може да направи? Все пак ние имаме 20 пръста, той има само 9. Ма не е така, както си го мисли. Сега той ще извика подкрепление, ще звънне на брат си едноокия, грамбадата. А той вече е страшна работа. Значи ставаме 19 на 20. Оле, мале, деветопръстия, ще справиме с него, ама ако то с едноокият наистина толкова голям, колкото ми го описа Танкер, не знам вече, не знам.
Няма да мога да се справя сам с танкери дрожди. Затова ще ми трябва помощта на брат ми. Но дано той е в добро настроение, че не ми се мисли. Очаквах да видя брат ми в лошо настроение. А то вижте го. Само 3 дървета са бори. Братле! Какво е? Трябва помощта ти. Какво пак, бе? Танкери на страната на говежда искат успокоителните ни за глиган. Абе, знаете ли какво мисля? Брат ми по принцип е много начетен и интелигентен, но откакто му извариха окото, малко се бъгна. Той генерал ще го направи на акордеон. Уи! А те, бе, ще го причакаме и ще го убием. Чукни 4. Положението в Русе се е влошило и това плаши малкия Дрожди. Леле, танкер преди говежда ни беше по петите в София, сега тук някакви професионални убийци и единия с 9 пръста. Спокойно, Дрожди. Ако си мислиш, че деветопръсти и едноокия са по-опасни от говежда, значи изобщо не си внимавал. А пък и съм напълно сигурен, че деветопръстия реагира прекалено първично, когато му казахме за какво става въпрос и малко откачи. Със сигурност ще приеме да размени успокоителните си за глиган срещу 10-я пръст, който ние имаме. Но това няма логика. За какво му е този 10-ти пръст, като така или иначе вече сме го отрязали? Отрязане. Какво пък толкова? Ще си го залепи с капчица и ще бъде като нов. Добре, да, ама какво има в другата кутийка, все пак? Ще разбереш, когато му дойде времето. Телефона. Ало? Не мога да повярвам, че предаде мен и цялата армия заради лера си. Абе, човек, не е каквото си мислиш. Я стига глупости. След 1 час със Соня Сополанко ви чакам на покрива до Кауфланд. Оф, при антените ли? Да, при антените. Там ще ви очистим. Добре, да, айде. И много поздрави на едноокия. Добре, айде. Поздрави от танкер. Мерси. Сигурен ли си, че танкер е наистина лош и е в съюз с говежда? Да не сме се объркали? Да, сигурен съм. Трябва да го бием. Няма друг начин. Танкер и Дрожди са подготвени и отиват към мястото на срещата. Танкер, къде ма доведе? Спокойно, Дрожди. Но тук е много високо, ще загубим живота, ще умрем. Спокойно, въоръжен съм до зъби, няма какво да се притесняваш. Ще падна от парапета. А тук някъде са. Момчета, не е това, което си мислите. Няма да ви дадем успокоителните за глиган. Деветопръст! Дръж! Какво е това? Това е 10-ят ми пръст. Това беше цялата идея, Деветопръст. Говежда ми даде 10-тият ти пръст, за да го разменя за успокоителните ти за глиган. Добре, тогава ще бъде честно да разменим 10-тият ми пръст за успокоителните. Не, ние не можем без тях. Какво ще правим? Стой, едноок, и за теб имаме решение. Дрожди, дай ми втората кутийка. Какво има в нея? Това е за теб. Какво е? Око! Моето око! Мисля, че за окото и 10-тият пръст трябва да ни дадете успокоителните за глиган. Това е честна сделка. Пък и вие с тези двете, след като вече ги имате, няма да имате нужда от успокоителни, защото няма да се гневите толкова. Може ли кутийката ти баба ще си мисли? Ти как мислиш? Добре, ще ви ги дадем. Айде, дай успокоителните. Заповядай. Мерси. И момчета, мисля, че това ще бъде всичко. Сега се връщам да се справя с леда ми в София. Чухте 4. На 4. И той ще ви държи под око. Не се и съмнявам. Вече може по 2 очи. С тебе няма ли да чукаме 4? Не, 5. Айде 5. Той с тебе вече може 5.